уважаеми зрители, такова нещо. Не знам дали някога изобщо е виждала сградата на парламента. Аз лично не съм виждала такива безредици в българския парламент. До бой се стигна на практика между депутатите на ДПС и Възраждане, след като ДПС се ядосаха на хората на Костадин Костадинов. За трети пореден ден от Възраждане подготвиха саботаж на заседанието, ядосани на демонтирането на паметника на Съветската армия. От ГЕРБ обаче намериха решение този микрофон, който си предаваха депутатите, за да говорят от място и да четат доклади от приети промени в закони на комисии. Откъде тръгна обаче целият взрив на напрежението в пленарната зала? Опозиционерите решиха да изключат колоните, за да не се чува звук. Това вбеси депутатите на ДПС, начало с Пеевски и Йордан Цонев, които отидоха да свържат отново кабелите. Там се случи въпросното спречкване, бутане между депутатите. Видяхме и така размахане на ръце и юмруци. Не знам дали има, поне никой не каза да е пострадал от цялата тази схватка. Но пък депутатът Ивелин Първанов от Възраждане на парламентарната трибуна обяви, че депутатът от ДПС Марио Ангелов го е заплашил лично, че ще го убие в Плевен. Подозирам, че тази сюжетна линия също ще има свой развой, продължение като реакция от депутатите. Борислав Цеков, доктор Борислав